реших да правя тези видеосъобщения, за да предоставям различни размисли и страсти. Само се надявам да не стане като с земните правителства. Техните решения всяка година са нови, различни, а сякаш винаги са едни и същи. Обещанията са любимото занимание на хората. Дават ги на себе си, на семейството си, на приятели, понякога на цял народ. Обещавам да се променя. Този път е различно. Казана дума, хвърлен камък. А представяхте ли си за всяко неизпълнено обещание човекът да подлежи на глоба, а? Мога да го предложа на някое ведомство. Само че сигурно първо ще трябва да мине през 5 сгради, за да получи 9 подписа, за да пристигне при 3 комисии, които да отложат крайния срок неколкократно, за да кажат, че не е хуманно. А хуманно ли е да давате обещания, които никога няма да изпълните, а? Ако за всяко неизпълнено обещание падаше едно микроскопично камъче от небето, което е невидимо за човешкото око, всяко голо кътче от земята ще да бъде застроено по образ и подобие на столичния квартал Младост. Срещнах двама земляци оттам и ги питах дали са доволни с изборите си, а те ми казаха, че са много доволни, защото са избрали най-малкото зло и ме посъветваха и аз да го правя. Явно бяха математици, щом можеха да изчислят кое е най-малкото зло. Но аз се обърках и... Нали казват всяко зло за добро? Тогава не важи ли формулата всяко по-голямо зло за по-голямо добро? И те ми казаха дано и ме посъветваха да мисля именно позитивно. Ако съм си представила набъбнал бюджет, честни ректори и директори, спазени обещания и гладки пътища, реалността щяла да ми го предостави. Казва се атестация. Не, това беше друго. Манифестация. Да. Добре да, ама има и манифест. Назар се много по-лесно. Първо действаме, след това казваме, че сме го изпълнили. И така не се чувстваме длъжници. Не говоря за държавен дълг. А вие чувствате ли се длъжни за нещо? Ако сте прихванали сигнала на планетата Зарс, го предайте нататък.